Содурковците. Бутат ли бутат? Ето я гаси. Чака. Обаче май съм за 7. Тресе ли? Караме ли кава? Как бе? Страли. Абе, с 4-тактовия ги мина и двете това е. Ей, Вайло, някакви камъни подмета надолу. Тук нагоре, тук перфектно го направи. Ама дерето надолу има накъде още. Дерето, ако се кара малко повече и излизането стане добре. Ама ние там къде излезнахме. Къде излезнахме горе. Ако дадеме малко по пътя и в десно, и сме го... Трябва да мислиш, за да буташ, така ли? Да, Еба. не само сила. Кавата 2.26.